Здравейте хора, днес снимам малко навън. Ще снимам техника цепения с три купчинки. Хоп. Това беше фалшиво, но лесно можете да го направите на истинско. Хоп, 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 хоп. Така. И сега да пристъпим към главната част. Ще ви покажа само фалшивото. Не за друго, ами защото няма смисъл и истинско и фалшиво, защото фалшивото много лесно можете да го направите на истинско. Така, и започваме. Хващате ето така. След това, с малка част от тестето я взимате с показалеца. Ето така. Хващате я ето така, за да е по-лесно. И допирате я пак в палеца, но от външна страна. И я слагате на безимен нял. След това отлепяте още една част. Горе-долу равно на тази, която е останала. И така, тази част, която преди малко беше най-долу, я хващаме ето така. И я отделяме. След това обръщаме тестето и с показалец, извинете, дърпаме ето така, хоп, и отгоре това. И така. Това е абсолютно фалшиво. Ето вижте как са в момента картите. Най-важно е най-горе и най-долу. Така, и сега наново да видите, че е фалшиво. Хоп. Взимате, разделяте и другото. Взимате най-долната. Хоп и хоп. Така, това беше за днес. Благодаря, че ме гледахте и до скоро виждане!